147 години от Чипчинската епопея и 90 години от освещаването на паметника на свободата. Един от най-величавите мигове в българската история – спасяването от нашите опълченци на Шипка. Върха, който накара дядо Вазов да напише «Ден велик». Върха, който накара дядо Вазов да напише «Този връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре». Тогава, когато всеки от нас трябваше да върви с гордо вдигнато чело и с българското знаме в сърцето, душата, в ръцете, тогава по една от телевизиите чухме, че са напирали турските четници. Виждате именно прииждането и на турските четници. Но че пък нашите са умели да спасят паметник. Знаем какъв е резултатът. Опазили са прохода, опазили са паметника. Вечерта гледахме по софийските улици, вероятно по пловдивските, по варненските, малки групи безродственици и други украински патриоти, които вееха украинското знаме. Викаше се все сила, слава Украина! И никой от тези хора не каза слава на опълченците. Поклон пред тези, които дадоха живота си за нашата свобода. Нашите мекерета дори не поднесоха китка пред гробовете, пред подвига, пред чутовната саможертва на българи и руси, дали живота си, за да има днес България. Казвам България, а не свободна България, защото в България се говори за чужда държава и се веят чужди знамена, а не български. Позор. Но сред този позор трябва отново да имаме своя връх на свободата и трябва отново да имаме своите паметници, с които да се гордеем. Не ни показаха пътят към София, не ни показаха подигото, не ни показаха филми, които отразяват величавия подвиг на българи и руси, спасили българщината, славянството и православието. Но пък ни информираха за турските четници, а ние ставаме клетници. Знаем какъв е резултатът, опазили са прохода, опазили са паметника и така съответно вече толкова години България е свободна.